използвайте моя Supporter Creator код LEGFORD, изпратете снимка да се похвалите какво сте си взели и да ви благодаря лично. Приятно гледане! Добре, тук съм. Annex Tower. Така... на една платформа съм. Еее! Ето ни, Ето е май много важен в играта. Командър завада. А, да, той е някакъв друг квест, да е та. Добре. Reach Power Level 770. Ще успеем, бе. Добре, сега дай тап. Да? Продон за... Така, и това сега къде ни сочи? О, Reach Power Level, добре. Хубаво, задръж тап тогава. Ама, чакай там, Recommended Power Level. Ние са, кой Power Level сме? 751 CT, 750 съм аз. Идеално, значи отиваме там. Дай на това. Пак отидем там на Vanguard, бла-бла. Лаунч. Давай лаунч. Там Vanguard Strikes и какво е това? Трябва да намерим бракъс за... Чакай, го ще послужих. Да имам субтитри. Ох. А се да. Бум! Как мога да се хилвам? То само се хилва. Трябва просто да изчакат да зареди. Мисля да не поемаш демедж. Да, то се хилва толкова бавно. Еми. Огледал колко монстър си има. Та играме през стъклото. Оп, трябва хакна, хаквам. Ей, летс го. Ой, майко. Ой, майко. Някой ми взе доста демидж. Опа. Ой, алиоп. А, отивам. Следвайте ме, роде. Не от тука. А, отдолу ли, добре? О, не. О, аз ги доджвам. Йоло. Един за теб. Аз го правя йоло, брач. Аз мога да разнасям тупаници с това нещо. Опа! Шит.
Само го. А така. За тебе. Умря. За теб. Ай, те имам ще жим хора, бе. Шеп нямам. Стреля го в оръжието. Там най-много демидж взима. Готово. Значи човек май напусна в живото. Айде, пускам ут. Шеп. Много красиво то, бе. А, браво. Не, нашия човек не остави. Поне аз не го виждам. А, сега бе някакъв друг сърдиди. Трябва да reverse deeper. Трябва да влезем по-навътре в това нещо. Ето. Така. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Пак трябва да гремим, хайде. Ето то. И още кораби, мамка. Браве. Я влезай вътре. О, сър Диди, пръска. Чакай, сър Диди. Те се бият помежду си? А, сърди ти умря. О, шет. Destiny. Destiny се казва играта. Destiny 2. Destiny 2. Спасихте, сърди ти. Колко кръв имате вие, бе? Браве! Ето като страни имаш още един, само да го убия. А, кораб ли, да? А, не. А, опа, за тебе, да. Видя го. Айде, let's go.
Ти ли ме стреляш? Зам? Супа чарджа. Не гърмете, моля ви, моля, моля. Уй, танк. Ще унищожаваме ли танк? Той къде е? А, его. Мале! То сърди и направо го пръсна. Ужас. Той спи, че си използва най-силното оръжие. I guess. Ми, на мен не ми беше останало, нямам никакви патрони за него. Тя ми, сега ще кажа. Но хейви амо. Тя ми хейви амо. Добре, сега къде? Там ще на танцпи. Оп. А, клира пат. Ето, извън на екрана. О, още един танк. Идеал. Кво, кво, кво? Един танк идва. Ми достига летенето. О, я спазвам бузука. Дай, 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 дай. Бе, толкова чут, къде си я взел тия оръжия, бе? Не знам, но много добри оръжия има. Аз пусах и аз една бузука, не знам. Бил по 22 демич, човек. Аз има някаква бузука, не знам колко му взех с тази бузука. Не, грешно копче. Опа, хора. Там тара там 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 там. А, ти го интерпо, добре. То вижте ме по-яки брони. Не изглежда обикновен като нас. Те сме просто люди. Айде, аз го. Имам базука, ще използвам. Трябва пизда обаче. Нищо му взех с тази базука. Ей, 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 шо е, че му убият? Хелп.
Само да ги убия тия тука и... Да, да, да. Фалим гранат. Thank you. Да, помня наш човек. Добре. Май умрях всички. Опа, зад вас. Как се молтва? Да, бе. Опа, някой ме снайпна. А, фак си ти. Я, бе, залникъв си ти. Бой по грузника, бой. Виж па. Избега нашия, бе. А, его. А, ти ли? А, да. Ще ме спасите ли? Да, да, иде. Айде, бе. О, шет. Пак ли, бе? Шет, и аз умрях. То ми стреля в огъня. Той се очиня да ни хилне. Ай ще ни хилни, бе. Ще ни вайв, бе. Давай ти мен. Хелп. Идвам. А, thank you. Къде е? А, короч. Е, да, сега седим и намери лут. Ще се бие още. Да, бе, дойдох някакви други.
панки джетси за всички. Кой сега? А, той отгоре бил. Браво, е най-накрая умре това. А, свърши мисията. Найс! GG.